Здравейте, приятели и жители на област Варна! Аз съм Йорданка Костадинова, родена във Варна на 46 години. По професия съм фармацевт, имам завършен здравен мениджмънт и медико-социални грижи в Медицинския университет Варна. Предстои защита на магистратура по политически мениджмънт и публични политики в Нов български университет. Моята лична кауза е повече родени деца в България. Затова, когато бях депутат в 47-то и 48-то Народно събрание, по моя инициатива беше разработена и приета новата наредба, регламентираща асистираната репродукция. Също така бяха увеличени и парите в Центъра за асистирана репродукция с 20%. Това ще подпомогне на всяко едно семейство, което жадува да има собствено дете, да се възползва до 6000 лева за опит. Ако подкрепяте моите инициативи, излезте и гласувате на 27 октомври с бюлетина 26 с преференция 105 за Йорданка Костадинова. Купуването и продаването на гласове е престъпление.